Следва рубриката ни лица и днес ви срещаме с един млад, красив, изключително талантлив изпълнител с силно развито чувство за справедливост, който обича да си казва нещата такива каквито са и няма проблем с това. Новата му песен е и първата му като самостоятелен изпълнител и в нея той разобличава предателите и лицемерите в музикалните среди. Предлагам ви да чуете честно и нечестно, а след минутка посрещам и Наско Колев при мен в студиото. Свят, в който всички много знаят. Стари приятели не мога и познаят. Всички носят маски, всички ти са брат. Коса врега, ги знам. Вече от палячовци и схеми до аман. Много нагли, нямат срам. На дъждо време май е по-хубаво да си сам. Малко ми останаха и верните другари. Белег на гърба ми всеки ден не да остави. Да ме промени, спре или поне забави. Лукави тъпи глави, чукай, не сте познали. Движа леко, лавя меко. Да си знаеш, моят Варна е момчето. Нещо ма бъркат с някой зевзек. Аз съм на скучик. Не съм си пожелавал да е лесно мой. Лесното не ми е интересно мой. Наско Колев е днешният ми гост в рубриката ни лица. Здравей, добре дошъл. Здрасти, добре завари. Поздравление за първото самостоятелно парче. Разбирам, че си се отървал от някакви тегови неща, които така ти тежали. Да, вече съм сам, на чисто и ми е хубаво. Хубаво ли ти е? Хубаво ми е. Мога ли да кажа какво написа във Фейсбук при премиерата на песента? Естествено. Защото безспорно така взривяваш медийното пространство. Не знам скандал ли ще правим какво, но така, идеята там 28.9, когато излезе парчето, прочетох, лъгаха ме, схеми ми въртяха, мамиха ме, госпожа Илиева даже песните ми изтри, ама ето мена, тук съм, няма да се оставя. Да. Такъв си. Аз, между другото, и когато ми гостува септември месец и обещаваше разни неща, ми направи впечатление, че нямаш никакъв проблем да си казваш право в очите тези неща, които смяташ за несправедливост. Какво се случва? Няма да те питам дали си спал с Мария Илиева, ама очевидно има някакъв конфликт. Откъде да започна? Не знам какво се случва. Акцент е върху това, че пуснах ново парче. Вече съм сам и съм се зарекал да казвам истината и само истината от тук нататъка. Аз като цяло винаги съм имал такива пориви. Просто не съм безгръбначен и затова не бях удобен в тази клика, в музикалния бизнес, свят и там, което е. Добре, отделяш се самостоятелен. Знам, че всъщност тази песен и музиката, и текста, и аранжимента си е твой, и си сам продуцент. One Man Show, просто. Всичко е мое. Имам естествено, имам хора, които ми помагат, но то е по-скоро с съвети и така нататък. Те нямат нищо общо с обичайните заподозрени. Добре, как се роди честно и нечестно? И плод на някакво твое разочарование ли е? Да. Идеята за това се зароди юни, преди 6 месеца някъде. Като аз почнах да си правя, съответно инструментала и написах първия куплет и припев. И тогава още бях с госпожа Мария Илиева. Стана ли госпожа тя, между другото? Не знам, аз така обичам да я викам. Така, да. И още бяхме там, не бяхме приключили окончателно професионалните си взаимоотношения. Те тогава ми дадоха някакъв договор, който мен не ме устройваше особено, пък и беше доста различно нещо от това, което бяхме говорили преди това. И аз не исках да го подпиша. Исках да се тръгна с добро, обаче те уж с добро, обаче те, да знам, сърбят ги бузите, не знам какво. И оттам почнаха да стават, така да се обтягат нещата, въпреки че аз казах благодаря, просто смятам, че това трябва да приключи. Аз мисля, че трябва да поема по своя път от тук нататъка.
И това е. И оттам почнаха да се случват някакви неща, които ме накараха все повече и повече да си отварям очите, съответно да напиша тая песен, която всяка една думичка в нея е абсолютно искрена. И хората го виждат между другото. Личи си, точно ще ти кажа, да. Значи първият куплет е писан преди да се разделим окончателно с стереостая. Тоест и преди да се разделя с тях, аз имах какво да кажа. Защото съм видял някакви неща в шоу-бизнес, музикален свят и така нататък. И след като приключиха тия неща, те почнаха да правят някакви неща, които ме мотивираха, провокираха да допиша песента. Тоест имал си идеи от преди това. Втория куплет е след като приключих професионалните си взаимоотношения с лейбъла. Само аз не разбирам. Ти си имал договор преди това. Те ти предлагат нов, който очевидно не е изгоден за теб. Ти отказваш да го подпишеш, ама какво се случва с предишния? Има ли някакви предприяти мерки срещу теб съдебни? Водят ли се дела? Ами това е интересното в ситуацията, че аз никога не съм имал договор с стереостая. Така, всичко е на юнашко доверие. Там има един много тънък момент. Никога не съм имал договор. През тия колко се падат от май 2015-та, колко е? Година и половина, януари 2017-та, година и половина. Служи грубо. Все щяхме да подписваме договор. Сега ще, нали, такова, адвокатката приготвя, това, онова. Сега такова, като стане въпрос и сега нямаше договор. Аз бях човека, който искаше да подписва договор през това време. Така. Нали, къде е договор? Аз, нали, през това време за мен, в мой интерес беше аз да се вържа, нали, с тях. Реално, ако го погледнеш отстрани. Но договор нямаше. Договор не смятам, че се изготвя година и половина. Със сигурност. А този, който ти предлага в началото на годината е неудовлетворителен. Този януари месец, който... Януари ли беше? Да. Януари ми предложиха. Не знам защо избраха януари. Защо точно тогава много почнаха да настояват. Даже имаше някакви истории от сорта на... То с хонорар няма ти го платим, докато не подпишеш договора и някакви такива работи. Изведнъж много така напористо почнаха. Може би почна да ми личи, че почва да ми писва на шапката. Добре, всичко ли е толкова отчаиващо и лицемерно и въпрос на пари, някакви такива задкулисни игрички в музикалния бизнес? Спрямо вас, младите изпълнители, хората, които тръгвате от реалити шоутата, безспорно дава една слава, обаче след това се оказва, че така, подводни камъни много. Ами аз не мога да говоря, нали, да тегля чертата под общ знаменател всичко, но аз до тук от собствения си опит, каквото съм видял, нали, хем съм млад още, не съм бил чак толкова много, ама пак 3 години са си 3 години. Нали, в този бизнес много неща ти се случват за 3 години. И с много малки изключения, много малки. Всичко е пълен фалш. Ма наистина хората са фалшиви, позициите им са фалшиви, приятелствата им са фалшиви, професионалните им взаимоотношения не са чисти. Няма чисти сметки, съответно няма добри приятели. Всеки е приятел на всеки, ама никой не е приятел на никой. Така е. И всеки те измисля. Добре, а можеш ли да оцелееш сам, млад и независим, самопродуциращ се изпълнител в тази сфера, в България? И очакваш ли някакви действия ответни, защото ти сега излизаш и медийно, пък и преди това го заяви, че това не е окей за теб? То вече има действия. Аз го очаквах, но малко и така си викам, няма. Защото аз сега разбирам, отварям си очите, попивам те първа, викам си, аз тръгвам с добро. Няма да, все пак сме били
близки дълго време. Започнаха и там с някакви, както ти ги наречи, ответни действия. Дали мога да се справя, не мога да кажа. Смисъл дали ще мога да се справя сам дългосрочен план с този бизнес. Не съм врачка, не знам. Обаче със сигурност мога да кажа, че ще дам всичко от себе си. Добре, възможно ли е това поведение спрямо тебе да е провокирано от тези лични отношения, за които говориш? Не знам. От какво е провокирано, кое, какво, А не питаш що? ли? Абе, хора, какво става, нали? Ние работим в толкова ще питам. Къде ще питам? Те си знаят, мен не ме интересува. Смисъл... Добре, Това винаги ги е дразнило. Нали, не само стереостая, ами други хора, че има един такъв непокизъм в мене и той идва от това, че аз не съм в този свят, както те са, с двата крака. Аз съм така малко опипвам само, защото ще ставаш гинеколог. Нали не така? знам дали ще е гинеколог, но аз имам своя свят. Живея си във Варна и много се радвам, че колкото и да ме навиваха, не склоних да дойда тук. Защото аз идвам тук, върша си работата, която имам да правя, и се връщам в моя свят. Във Варна, вкъщи с моите приятели, моите хора, моите родители, в университета, на тренировка, на каквото там правя, и оставам си себе си. Това ме държи на земята. Ако дойда тук в София и почна да ходя по, там техните среди, хора и такова, не е твоето нещо. Това те променя. Така е. Аз съм усещал такива... И ти самия, че тръгваш и залиташ. Да, че съм залитвал. Ами, Наско, аз мога да ти пожелая успех, но не спирай с музиката. Знам, че имаш други възможности, било то баскетбол или медицината, но правиш музика много успешно, така че аз ти си искам палци, като самостоятелен изпълнител, всичко да бъде наред. Благодаря, надявам се. И до нови срещи. До нови срещи. Това е финалът на днешното издание на предаването. Останете с новините на канал 3 след броени минутки. До утре точно в 4.